Добре. Пускам запис в момента, от тук се записва вече всичко. Добре, някой друг има ли въпроси към точката от дневния ред? Да, аз също имам един въпрос. Предвидени ли са средства за канализация и ВиК за село Дюлево? В бюджета не. Това също е наше искане. Да. Там стойността на устойностения проект е около 6 милиона, което няма как да стане със собствени приходи на община Бяла, евентуално кандидатстване, но понеже трансфери не се планират по бюджета, ако не одобрят, тогава вече с актуализация на бюджета планираме трансфери и казваме така е министерство, еди си кое е министерство, ни отпускат 6 милиона и записваме в бюджета 6 милиона за канализация на село Дюлин. Както не са... За водопровод, не за канализация. Да, водопровод. Тоест в момента обещанията остават висящи. Предизборните обещания. Ние ги имаме. Аз само да питам, кои предизборни обещания? За водопровод. На село Дюлино. На койте са тези предизборни обещания? Доколкото аз спомням на последните избори имаше такова обещание. Дали? Кой обещал? На кого? Когато бяхме събрали на центъра в залата, в село Дюлино. Вие или как? Не аз. Вие обещавахте. Аз? Не, ви всички. Едно от обещанията беше, съжалявам, че не го нося. Аз веднага ще ви кажа какво съм обещал. Разработения проект, който го има за подмяна и доизграждане на водопровод за село Дюлино, както и да се възползваме от това след това асфалтиране на всички улици в село Дюлино, да се осигурят средства по този проект чрез външен източник на финансиране, както са всички останали институции, по които кандидатстваме. И с този проект е кандидатствано във всички възможни в момента отворени процедури в страната. И е на последния етап в Министерството на регионалното развитие. Това е като данни, но това не означава, че той е финансиран или пък, че има заложени средства за финансиране. Шансовете? Ами това са възможно най-големите за такъв габарит община като нашата. Тук нататък остава самото вече финансиране. По същия начин беше проекта с село Горица. Той седя може би около 2 години на този етап и след това се осигури финансиране за него. На подобен етап и за село Господиново. Ние сме разработили за всички села и това е, което е било заложено в нашата програма. Иначе обещание за осигуряване в бюджета на общината, при положение, че той е по-малък от самия проект, няма как да е било. Затова исках да питам, защото ние не изпълняваме чужда програма, ние си изпълняваме нашата програма. Благодаря съм от отбора. Да. Само да поясня нещо за господин Дойчев. Сега в бюджета на общината няма как да се запише сума за село Дюлино, освен ако не е от източник на финансиране самия бюджет на общината. Самия бюджет на общината по никакъв начин не позволява да се изпълни такъв голям проект на стойност около 6 милиона, мисля, лева. Никога това не е правено. Винаги е търсен външен източник на финансиране, било то от национална програма или от европейска програма за такива проекти. Разбрах. Да се надяваме, че ще бъдем одобрени и ще се случат нещата. Това е най-добрият вариант за тези села, за да могат да се оправи средата на живот там в инфраструктура. Да, в село Горица, пак казвам, тя е на крайен етап, буквално остават броени месеци, което е един видим резултат на това тези проекти, ако получат финансиране, защото разбирате, че там той е на конкурентен и състезателен принцип тези всичките проекти и съответно агломерациите на населените места и жителите, които живеят, е основният фактор за това как и по какъв начин и колко бързо ще се получат тези средства за одобрение на проекта. Много години се чака, то още от само така, до сега въобще не е било вече... възможно да се кандидатства, защото не е имало такава програма.
Сега Добре, има някой. пак ще кажа нещо. Ние направихме проект за всички села, проекти за водоснабдяване, канализация и пречиствателни съоръжения. И тогава имаше възможност да се кандидатства по така наречената селска програма. Когато отвориха програмата, имаше сложени критерии, един от което беше най-определящия, беше за брой жители. По силата на критериите, които бяха заложени, ние бяхме одобрени за село Попович. И там още преди 10 години изпълнихме проект с подмяна на водопровод, доизграждане на водопровод, изграждане на битова канализация, изграждане на пречиствателно съоръжение и възстановяване на улици. Но село Попович беше с най-много жители. Искам само да ви кажа, че община Долни Чифлик, например, те направиха проекти за Старо Ряхо, направиха за Шкорпилци, направиха там, те имат големи села, Гроздио, Челник и така нататък. Нито един проект не можаха да изпълнят. Ние успяхме Попович да направим. След това, когато казаха канализации в малките населени места няма да има поради ред причини, които всъщност не зависят от нас, така се заложи. Ние кандидатствахме пак за трите села, за Господиново, Дюлино и Горица, само за водопроводи. Промениха се критериите. Във Варненска област останаха за подмяна на водопроводи няколко наистина големи села, например село Приселци, община Аврен. Малките села отпаднаха. Тук преди година-две отвори се възможност, но тогава поради ограничени средства в програмата националната, това е, че е национална програма, по линия на МРРБ, ако не се лъжа, критерия беше пък най-евтин проект. Сега наново, както ви обясни господин кмета, се извършва прием и класиране, пак сме кандидатствали и очакваме, той ви обясни, че сме на последен етап за одобряване. Тоест, минали сме всички етапи, остава последния за одобрение. Без подпис на министър не става. Минало е най-голямото, минало е най-малкото, оставаме ни. Да се надяваме, че ще стане. Слушай. Да. Пак аз ще питам за... Гледам, че в бюджета има заложено 5000 лева за проект на... По-високо, доктор. В бюджета има заложено проект за читалището в село Попович. Пак навсякъде излиза в интернет още от 2019, че имало проект. Даже вие сте били кмет. Да. Излиза, че има проект. Да. Колко става, какво сега става с този проект? Ще обясня и за Попович. Значи, там има не един, когато аз съм бил кмет, а два проекта. Първият проект го правихме, когато се очакваше да стартира програмата за така наречена селска програма, за да бъда по-ясно разбран, да ни кажем цялото наименование. Където се финансираха проекти на общини за малки населени места. И ние направихме един проект, който включва зала, доста голяма, репетиционни. Пише 3 туалетни. Да, зала, всичко много неща. И той е обещано да стане. Кой е обещано? И ми така пише, че ще стане. Обещано е да се кандидатства. Вие казвате, че е обещано, че ще стане. Обещано е да се кандидатства. Аз не го казвам. Вие сте го казали. Сега аз може ли да си кажа това, което искам да кажа?
не мога да обещая нещо при положение, че съвсем на друго място и съвсем други органи взимат решението. Аз мога да направя всичко възможно да има проект, да се кандидатства в установените срокови и това е. Оттам нататък си има управляващи органи, които взимат решения. Но да продължа. Тези проекти за така наречените културни центрове или културни домове, или както искате така, въобще не бяха финансирани. След това направихме втори проект по-късно, който е вече по-обран, по-ефтин, с идеята да се финансира, но това беше по линия на читалищата. По линия на читалищата. За малките населени места пак не бяха финансирани такива проекти. Не само за Попович, изобщо за малките населени места в цялата държава. В Обзор, понеже е град, има достатъчно жилища, жители, са измеримо повече отколкото в Попович, успяха на центъра, може да я знаете, срещу общината направиха една сграда точно тогава. Тъй. Друго кого е интересно? Защото два пъти. Един път 2019, втория път казвате 2020. Пак ще има и ремонт на кметството в Дюлино. Сега. Това го пише, аз не го измислям. Ето, вие сте го казали. Аз съм го казал. Не знам какво пише, защото не мога да видя. Добре. Но аз казвам, което и той съм казал и тогава, защото първия проект е много преди 2019 година. Много преди 2019 година. Не мога да спомня точно годината. Беше в първия програмен период, може би в още първия ми мандат. След това имаше и втори проект. Ако някой мисли, че нещата стават така лесно, жестоко се лъжи. И другото, което да ви кажа. Първият програмен период, община Бяла е на първо място по реализирани проекти, т.е. по инвестирани средства в общините в България. Да го знаете. Моля? Да, на брой жители. Най-много. Тъй, че въобще не приемам някакви упреци, че това не е станало, това не е станало. Всичко, което е било възможно да стане и всички възможности са били използвани на 100%. И излезте само на тераса, погледнете наляво-надясно, да видите колко неща има направени. От тук до разкопките, от тук до морето, покрай стадиона, покрай лятото кино и в която посока искате. Много вам моля. Аз имам въпрос. Външни услуги, община Бяла, 150 хиляди. Малко по-високо, ако може. Тук нищо не се чува. Администрация гледаш. Доста са външните ни услуги, включват всичко. Телефони, като почне. Абсолютно всички договори, за които се има община Бяла. Интернети, електронното управление, министерството, което е. Поддържане на Акстър системата, цялата ни деловодна система, която е доста скъпа, но няма как без нея. Местни данъци и такси, абсолютно всичко. Не, аз не знаех какво. Да, това включва. Това. За всичко, абсолютно всичко. Имат, да, но тяхте точно конкретно. Правилно, не, няма. Много конкретно. Да. Кратко, точно, ясно. Имате ли някакво виждане за ремонт на сградата на поликлиниката? Какво означава ремонт? Това звучи много така, сериозно, но по нашето виждане най-неотложно тоалетните там не работят на трите етажа. Сега дали са запушени? Какъв е проблема? Колко ще струва? Ние не можем да кажем. Работи една тоалетна в цялата сграда. Така че
предполагам, тук няма да въздаде никой, че е необходимо да се... То ремонта, той няма да е текущ. Той ще се закупят материали, евентуално труд, но може да се осъществи. Ние миналата година правихме на единия етаж, съответно и на другите два. Да. Не, няма проблем. Те ще се отразят, примерно да кажем в дейност 122, да кажем 10-15, като материали, за няма да е нещо фрапиращо. Другия проблем, така нареченият достъп на трудноподвижни хора. Какво означава това? Това означава рампа във всяко здравно заведение. Значи рампа има много изисквания за тази рампа. 12 градуса наклон. Тоест, представете си ги тия 12 градуса, че технически тя ще отиде до шосето или по-нататък. И остава варианта лифт, асансьор, който сме го възникна като идея и е съгласуване с доктор Минчев и с лабораторията и с заболекарите. Значи проблема, че бабите не могат да стигнат догоре. Сядат по стълбите, лягат по стълбите, молят да ги съпровождаме. Така че каква конкретика тук? Ние се свързахме с случайно завод, производител, фирма, дойде човек, погледна, каза технически е възможно от задния вход, лифт. Там са два варианта, 6000 евро ефтиния, 12 000 евро закритие. Това го казвам като информация, не знаем другите варианти и какво. Но по изискванията на РЗИ, задължителните изисквания, здравно заведение с рампа или с технически достъп по някакви... Така че друго от нашите искания, по моя информация, говоря здравен кабинет в Дюлино за някаква дейност. Сега там, освен за транспортни разходи, на първо време нямаме други искания и за кабинет. Има ли в Дюлино нещо, което да отговаря на изискванията или няма? Имал някакъв готов, който просто трябва да се отключи? Не знам. Тук вече трябва да се провери. В Попович знаем, че нищо няма. Там трябва сериозен ремонт, много средства. Какво, колко също подлежи на уточнение. И още следващото. Аз само да го прекъсна. Да. Защото казвате нашите искания, ама ние не сме се събрали да искаме подаръци за Коледа на децата ни или нещо друго. В момента обсъждаме един от най-важните документи, а това е бюджета на общината за 2024 година. Имате ли конкретни предложения, становища и всичко по закон, което бихме могли да говорим, да анализираме или да обсъдим след това, с което може да се помогне за развитието на общината, или ще искаме ремонт на това, ще искаме ремонт на това. Ние преди 2 месеца имаше избори, сме се явили с точна, ясна, конкретна програма, която жителите на общината са преценили, че е адекватна да бъде следвана за благоденствието и просперитета на нашата община. Всичко това в рамките на бюджет 24, 25, 26, 27 ние ще се стараем да го изпълним. И съответно, използвайки всички механизми на страната и на Европейския съюз за това. Затова моля ви да не губим времето на абсолютно всички и нашето за това, защото наистина, вместо да вършим нещо градивно и сериозно, ние искаме някакви неща на сесия за приемане на бюджет, което мисля, че въобще не е сериозно. Това трябва да се направи публично обсъждане, да се съберем да говорим. Дали само сега едно натварвам. уточнение да направя. Пак на всяка една сесия, извинявам, че път съм ви казал, знаете къде работя. За всякакви други ненужни и маловажни неща, матерсти и гледам, както и в случая с доктор Иванов съм решавал категорично и на момента
въпреки че вие на вашата си кампания казвате съвсем различни неща, винаги съм бил коректен. Но това сега в момента се губи, защото време да искам това, искам онова, мисля, че въобще не е сериозно, защото няма нито едно конкретно, пак казвам, предложение. И като кажете 6000 лева за една рампа, ами ви преди малко изборихте 6, окей, лифт, асансьор, преди малко изборихте 6 наемател отдолу, по 1000 евро ви се пада на наемател. Къде видях тази здравна служба вие сте общински съветник все пак? На територията на община Бяла, къде е тази здравна служба? Има 2 частни лица, които са наели етаж от сграда на община Бяла. Но това е здравно заведение, което трябва да отговаря на изискванията на РЗИ, защото... Ами, направете така, че да отговорите. Знаете ли как работят съвместно с всички останали общини, които дават под наем на джипита помещение, терен, ако ще каквото и да е било. Съвместно, не може само да искаме. Да. Аз повдигам въпроса конкретно за рампата, в скоби лифта, лично и кабинетите в Попович и Дюлино, дали имате виждане за тях? Лично до нас като общинска администрация не е пристигнало нито едно оплакване, заявление, жалба, каквото е било от нито един гражданин за проблем, свързан с посещение на, така наречената поликлиника. Странно. Повече от тя смисъл, както е построена, няма такова нещо, нали? Сега в момента, на вас ви прищявка, разбира се, че ще направим анализ, ако е необходимо. Ще видим как може да се осъществи този лифт, но никога до сега не е имало такъв проблем. Винаги са били обслужвани жителите и наистина по най-добрия начин, както и доктор Минчев, така и преди това от благодаря посети доктор Костова и отгоре от заполекарите, въобще всички, които са използвали по някакъв начин под формата на наем помещения. Просто пак казвам, това са ми конкретните виждания, държа на тях и повече няма да отнемам времето. Те са внесени писмено и са част от протокола. И ще настоявам. Само аз нещо да кажа, ние всички сме общински съветници. Общински съветници не отправят искания поединично или в група към Общинския съвет. Те отправят предложения. И тези предложения трябва да бъдат мотивирани и, както казах в началото, трябва да бъдат облечени и в някакви цифри. Не искане може да напише някой гражданин, който по съответния ред да го предаде, да го адресира до кмета или до общината. Но ние все пак сме общински съветници. И нека да, като подготвяме нещо, да бъде подготвено съответното ниво. И обсъждаме бюджет. Когато има някакъв проблем, има съответните комисии към Общински съвет, може и работна група, може да се привлече и общинска администрация, може да се привлекат и съответни специалисти, да доби една форма за решение вече и тогава да се занимаваме. Защото аз и сега мога да изляза на улицата и до 1 час да направя една анкета, да кажем, с 15 граждани, всеки си има, ще дойда тук с 15 искания. Нали? Или пък аз да си ги измисля, мога. Идеята е сега да разгледаме бюджета, да преценим този бюджет отговаря ли на нуждите на хората от общината и да гласуваме по съответния начин. Винаги могат да се правят предложения за много неща. Но пак да ви кажа, имаме една рамка, имаме едни средства, в които можем да се разпространим. И никога, ама никога не бива да забравяме, че ние тук в крайна сметка гласуваме разходи, които са събрани от хората, от общината, плащайки данъците си. Това трябва да ни бъде
винаги на вниманието. Ние гласуваме в разходната част разходи от събраните пари от гражданите. Благодаря за вниманието все пак. Аз имам един въпрос относно числеността на персонала. Че тук гледам за озеленяване 26 като численост има чистота. Мисля, че на чистотата е 7. Да, на чистотата. Чакай, че я за около да. Чистотата точно право. Да, тя не е променена от миналото. Озеленяване 3 Да. и други дейности 7. За чистотата по-отделно за селата и за Бяла, може ли някой да ни каже конкретна бройка колко има? Това трябва вече... Може, завеждаш личен състав в общината, може да ви отговори. Да, точно нали, кое е мое работното място. Сега аз точно не мога да отговоря в момента. Нали, примерно в Бяла дали са 10 или са 5 по селата. Но то трябва... Малко са, ако мога да го обобщим, малко са, не стигат. Да, не стигат. Имало е лятото и само с 6 човека сме обслужвали цялата община, целия град и още 3-4, които сме по селата. Всяко лято идват всички тук и пак не сме. Да, защото пише 26 общо. Общо, това е одобрено още... Това не значи, че са назначени 26. Да, те не може и да не са заети всички 26. Щатно, пак казвам, малко са физическо назначените хора. Да. Нали, това е щат, който той не е променен. Има някои незаети бройки, други не те трябва да се планират, съответно незаетата се планира за бюджета. Но това не означава, че има 26 назначения. А де да имаше, ама няма. Пак са одобрени с решение на Общински съвет, може би предходната или по-предходната година. Те се въртят постоянно, буквално ежедневно. Но реално не стигат, за да може все пак курортен град да се подготви за сезон, след това пък и да за другите месеци просто не е достатъчно. Добре, конкретен отговор от кой трябва да потърсим? Защото гражданите искат да знаят колко има в Бяла. Господин Черник, не знам информацията. Бяла колко има, в Дюлино колко има, в Попович колко има. Значи в общината, както каза и госпожа Катрева, се водят поименни щатни разписания на общинска администрация и на другите дейности към общината. Вие питате за другите дейности към общината, в които имаме 2 звена със съответните ръководителя на звена. Сега точно не мога да кажа озеленяването, но мисля, че е към ръководител на звено БКС. И от госпожа Катя Миланова може да се види колко бройки в дейност чистота има и колко от тях са заети. Сега аз наистина, понеже мога да ви кажа за общинска администрация колко имаме и колко не заети, но за дейностите, другите дейности към общината не мога да ви кажа, тъй като не съм и ресор. Може, що се интересува до общината, ще се даде... или официално една справка. Днеска има освободени, утре има, то всеки ден просто е различно, за да сме... Да не ги подведем хората, сме точни. Аз пуснах такава справка за официално, пък на мен ми е дадена за 1 януари 23 и се разминава с справката 1 януари 24. Къде се разминава по-скоро? Бройките. Вие не бяхте пуснали за поименно щата? Не е за поименно. Бяхте пуснали за разходите и беше посочен линк, къде са публикувани актуални данни. В общинска администрация... в момента не ги нося, да, има Сега, в общинска администрация общо са 42. На държавно делегирани дейност минават 34. И за да изхарчим парите държавните бяха по-малко, сега стават повече, а в дофинансиране стават по-малко. Като ги събереш държавни плюс дофинансиране, ще даде точната бройка. Разбрах, нали? Разбрах, да. От 1 януари. Ще ти покажа после къде е. Добре. Не, и да не ми покажеш, аз знам. Не, защото в 1 януари 23-та, примерно, това международно 0. А сега има 4. Може би има решение на Общински съвет през цялата 23-та. Аз не мога да съм. Да, аз исках справката преди 2 седмици, пък получавам за 1 януари 23-та вместо тази, която е предложена в момента. Тази не е гласувана. В
момента тази я гласуват и тази ще бъде официална вече. Аз няма как да ти дам тази. Тя беше в проект. И сега е още в проект. Ако мога да кажа, ние като връчвах лично писмото, нали, с отговора, казах, че с материалите за бюджета ще получите нови, актуални, в които ще се запознаете. И то стана 2 часа след това, нали? Затова има тези несъответствия. Има, сигурно през цялата 23-та. С материалите за бюджета и новите. Има. Не, аз не казвам, че няма. Просто това ми е защото януари 24-та пък е с ако е имало някой в цялата 23-та някои решения, бюджета беше прият август-септември. Сега не мога да се върна цялата. Приключвам, да. Видях в бюджета, че има заложени пари за Господиново, една улица, Средна ли, коя беше? Централната, която тя е индикативен разчет къде е заложена? С закон, последното приложение. Да. Индикативният разчет, той е по член 7 от Закона за държавния бюджет, там е одобрена. Той откъде знае, господин, кой е член 107 от Закона за тази, която е. В кой бюджет е прият? Реконструкция село Господиново, това ли е от осова точка? Да, точно, тази същата. Чакай сега, това е? Къде е заложена? Аз лично никога не съм залагал такова нещо. В Закона за държавния... Ясно е. Въпросът е къде е... Добре, сега обяснете, за да стане ясно. Бюджета няма. Това е, ние в момента гледаме бюджета на общината. Той за това се казва индикативен. Така е приети със Закона за държавния бюджет. Когато господин кмета отиде и изключи споразумение с Министерството на регионалното развитие и благоустройство и му кажат: от утре привеждаме на община Бяла 880 хиляди лева, тогава аз или господин Ненов предлага на бюджета, че трябва да се актуализира и примерно в приходната част стават 880 и тогава в разходната също стават 800 и тогава вече е в бюджета на общината. Но за това е индикативно се казва, нали, прието е, одобрено, но трябва да съгласуват тези трансфери, когато дойдат от държава. Въпросът ми беше дали има водопровод, канализация, как ще се асфалтира без водопровод и канализация. Ще се слага асфалт без... Господин проекта... Аз пак наистина не мога. Как ще се слага асфалт без... Въпросът какъв е? Дали ще се подменя водопровод? Ако има необходимост, ще се направи всичко възможно. Има ВИК холдинг, дружество, които се занимава с тези неща, да се види дали има необходимост от подмяна на водопровода. Първото нещо е най-важно, което така господин каза, ние първо трябва да имаме договор за това нещо. Дали въобще ще бъде. Това е същия принцип на водопровода в Дюлиново. Ние сме подали едни документи, някъде кандидатствали. В случая тези 10 проекта, както го споменах и на общественото обсъждане, аз им ги презентирах на хората, са най-доброто, което може да се случи в момента за бюджет 24 за общината, но е в индикативния разчет. То ще стане реалност, когато сключим договор. Може и 24 може и 25-та да, нали? Сега... Да, то можем тези неща да ги говорим, нали, за бюджет 25, може дори за бюджет 26. Затова питам за кой бюджет, нали, казвате, има бюджет, ама то няма. Нали, има в държавата. Индикативен. Индикативно, да. Както и европейските средства по същия начин. Те идват, някъде и заминават. Но е, как да кажа, 99% нещо, което трябва да работим по него, за да сключим договор. В този случай, за тези 10 проекта, за които говори за господин кмета, хубавото е и оптимистичното е, че те са заложени в държавния бюджет. Бюджета на Република България, те са разписани поименно, тези обекти, и не само за нашата община, ами за всичките 265 общини в България поименно са записани. Това е направено за първи път. До сега не е правено така. Това е доброто. А пък бюджета на Републиката има силата на закон. Повече от това не можем да искаме. Остава да се одобрят тези разходи, да получи госпожа Катрева
съответното писмо от Министерството на финансите, че обекта се финансира и тогава вече ще влезе в общинския бюджет. Че банковата сметка е пълна. Да. Няма и пак да е пълна, пак ще бъде индикативно. Да. Нали, има специално ПМС, мисля, че беше номер 11, където урежда точно тези взаимоотношения съгласно този член и как се разходва средства и така. За тези, които са не наясно, да поясня, става въпрос за, както казахте, една от централните улици в село Господино. Това са проекти, които община Бяла е разработила и има пълна комплектна готовност, дори за по-голямата част, възможност за старт веднага. Улица Хан Кун, която е надолу към прокуратурата, цялата Йордан Ноев, която пресича почти целия град, цялата Грудо Желев по същия начин, която пресича почти целия град, Димитър Панчев към главния път, Щерион Певтичев, която е от автогарата към главния път, с автогарата, цялостния проект, за който още от миналата година имаме проектна готовност, и втория етап на пристанището, техническата му проводимост, част ЕО, ВИК, всичко, което е необходимо за завършването на този проект. Така. Много свърши. Може да съм пропуснал, защото улица Брегова. Има ли ги? Да. Затова казвам, ако някой не знае, но това нещо, обаче, пак да уточня, това е с индикативен разчет и период на изпълнение от сега, от момента на включване на договор до 31.12.2026. Трябва да го направим, така че сериозно. Това означава и автогарата до 26-та, няма да бъде и лято готова със сигурност. Ние правим всичко възможно да я стартираме тази година, да сключим договор за нея и Хан Крум. Това са ни в момента подадените приоритети за тази година, защото разбирате, че някак физически всичко наведнъж да се направи, и затова давате 3 години като срок за изпълнение. Но автогарата, да, те е едно от приоритетните ни и в нашата програма, тя затова е подадена там за финансиране. И нещо, което... Да. Един вид общината се е свършила работа и чакаме вече. Вече държавата, чакаме държавата. Точно това ще да кажа, извинявай. Общината отдавна се е свършила работа и ще ви кажа, че ние не можем като община да подадем един списък, само искаме пари за ремонт на еди коя си улица, искаме пари за изграждане на автогара, искаме пари за това. То така не става. Финансирането става на базата на изготвени проекти с готови количествено-стойностни сметки, което значи, че години преди това тези проекти, по тях е работено, те са направени, дошъл е момента, как се казва, дочакахме момента да има възможност да се финансират, подадени са тези проекти, окомплектовани с всички нужни атрибути и на това основание държавата е казала, окей, ще финансираме. Ако наблюдавате ситуацията във връзка специално с този закон, много общини в България кандидатстват за отпускане на средства за изготвяне на проекти. Не за реализиране на проекти, за изготвяне на проекти. Ние за изготвяне на проект не кандидатстваме. Ние кандидатстваме с готови проекти и тук трябва да отбележим и да отдадем заслуженото на работа на общинска администрация, на кмета, които през годините са свършили необходимото, за да може сега да имаме одобрен със закон списък за 10 обекта. Това е. Други въпроси има ли? Добре, нека да гласуваме. За. 4 за. Въздържали се. 2 и против. 1. Добре, точка 3. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 23 от 31 януари 2024 година относно отпускане на еднократни финансови помощи. Давам думата на вносителя. Господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници,
В община Бяла бяха входирани 3 заявления за отпускане на еднократна финансова помощ на Петя Димитрова Пантелиева, Антоанета Димитрова Каяджиева и Наталия Иванова Каймакова. След провеждане на заседание на комисията по член 21 от правилника за предоставяне на финансова помощ на гражданите и жителите на община Бяла, предлагаме на вашето внимание следния проект за решение. Да бъде отпусната еднократна финансова помощ на Петя Димитрова Пантелиева Маркова от град Бяла в размер на 600 лева, на Антоанета Димитрова Каяджиева от град, с настоящ адрес град Бяла в размер на 200 лева и на Наталия Иванова Каймакова, жител на село Попович, в размер на 200 лева. Ако имате въпроси към самите заявители, заповядайте. Добре. Нека да гласуваме, ако няма въпроси. Който е за? 7 за. Закривам заседанието на Постоянна комисия бюджет и финанси поради липса на други точки. Така, откривам заседание на комисия образование и здравеопазване. Кворум имаме, всички сме тук. Предлагам следния дневен ред. Първа точка, предложение от кмета с входящ номер 22 относно годишния отчет за дейността на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни за 2023 година. Точка 2, предложение с номер 23 относно кандидатстване с проектно предложение и наименование в Европейски фестивал на плажните спортове в Бяла по програма Еразъм плюс Европейска агенция за образование и култура. И точка 3, други. Кой е съгласен с дневния ред, моля да гласува. Всички са за. По първата точка давам думата на вносителя относно годишния отчет. Уважаеми дами и господа общински съветници, извинявам се, че не присъства секретаря на местната комисия, който съгласно закона за борбата с противообществените прояви на малолетните и непълнолетните изготвя докладва, т.е. отчет за дейността си пред кмета на общината, пред общинския съвет и пред централната комисия. И в изпълнение на този член от закона е внесено на вашето внимание самия отчет за предходната година, какво е извършено от местната комисия, като стойности и като разходи, които са направени. Основните разходи, които са направени, са за превантивна дейност. Няма прикрепени обществени възпитатели към деца с противообществени ученици, т.е. с противообществени прояви. Имате го на вашето внимание. Нали, в закона не пише, че трябва да се гласува и да се приема, но предлагаме да го приемете все пак като компетентен момент. Въпроси някой има ли нещо? Няма, ако не да гласуваме. Кой е за? 5. Всички са за. Относно втората точка за проектното предложение. Не се чува пак. Относно втората точка, относно кандидатстването, давам думата на вносителя да... Уважаеми дами и господа общински съветници, на вашето внимание е представена възможност, в която община Бяла е допустим кандидат по програма Еразъм Плюс за организиране на широкомащабни спортни прояви с нестопанска цел за насърчаване на здравословния начин на живот чрез спорт и физическа активност, социално включване чрез спорт и доброволчество. Като разработваме проекта така, че да участват 10 организации от 10 различни държави, включително на община Бяла. Проекта се разработва с подкрепа на Министерството на младежта и спорта, които имаме вече от тях писмено съгласие, че подкрепят проекта. Идеята на проекта е да се организира мащабен плажен фестивал на плажните спортове в време, което не е активен туристически сезон, за да можем да привлечем хора както и друг път съм казвала, с спортните събития и културните, целим да привлечем хора извън активния летен сезон, така че да можем да го удължим по този начин.
Съгласно насоките за кандидатстване по процедурата, са допустими дейности, подготовка и организация на широкомащабни събития, образователни дейности за спортисти, треньори, доброволци на събития и включване на широка публика, съпътстващи събития като конференции, семинари, образователни, както на тема спорт, така и на тема доброволчество, тренировъчни обучения за доброволци и комуникация, свързана с събитието, което е реклама на събитието, платени публикации в онлайн медии, включително и международни, както и в социалните мрежи. В предложението също са описани и партньорите до момента, с които сме провели преговори. Имаме тяхното писмено съгласие. Университета на Анталия, волейболен клуб от Люксембург, Асоциация на спорта Италия, спортен клуб от Латвия, спортен клуб също имаме от Литва, Словения, Солун, Гърция, университет в Тетово, Македония и спортна асоциация на Риека, Хърватска. Ако имате въпроси относно предложението. 450 хиляди евро. Сега като говорим за... Допустимите разходи за проектното предложение са до 450 хиляди евро за абсолютно всички дейности по проекта. Браво. За всички държави. За всички държави, които участват. Как точно ще увеличим, ще удължим периода след като плажни спортове? През септември, октомври или как ще бъде, или май месец? За кога ще бъде? Май, септември, октомври. Септември е чудесно. То октомври месец. И октомври. Октомври месец е супер за плажен футбол, е супер. Или юни, началото на юли. Те даже бягат от жегите. Да. Или началото на септември. Принципно в Бяла активният туристически сезон, знаете, че започва много късно. В последните години наблюдаваме по-голяма заетост на материалната база от средата на юли. Като за това целта ни е да организираме повече събития през юни, началото на юли, както и края на август, началото на септември, ако можем до началото на октомври. Знаете, в културния календар тази година имаме събития и за септември, и за октомври. Понякога през тези месеци изпитваме трудност, че част от хотелите затварят и няма къде да се настаняват участниците в събитията. Да, затова не е по-добре да разгледаме и май. Или май още не става? Май все още повечето хотели нямат подготовка за настаняване. А също и времето тогава е по-колебливо. Аз знам. И то пак не е всички способни. И въпросът е, че искат дълъг сезон, пък не искат да отварят май месец. Затова водим всяка година разговори. Мога да дам пример. Преди няколко години едно от най-големите събития, които сме имали, Купа България, събитие по спортно ориентиране, което се проведе в Дюлино. Голяма част от участниците, не мога да кажа точна бройка, се наложи да се настанят в Обзор, защото в Бяла нямаше достатъчна база, която да поеме желаящите да се настанят. То беше рано, около 10 юни. Други въпроси? Ако няма да гласуваме, кой е за? Против, въздържали се няма. Закривам заседанието по Комисия образование и здравеопазване. И в други нещо решение. Продължаваме с Комисията по строителство, ТСО, благоустрояване, инвестиционна политика, опазване на околната среда, авария и бедствия. Кворум имаме. Дневен ред. Предложение от кмета на община Бяла, входящ номер 17 от 29 януари 2024 година относно съгласуване на оптична кабелна линия 07-08-07/1 ТШ1-079 на нуждите на Електрон Прогрес ЕАД на територията на област Варна и област Бургас и предварително съгласуване за учредяване на ограничени права и сервитут върху засегнатите мери и пасища за срок от 5 години.
Втора точка. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 19 от 29 януари 2024 година относно отчет за изпълнение на програма за овладяване популацията на безстопанствените кучета и котки на територията на община Бяла за 2023 година. И трета точка. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 21 от 30 януари 2024 година относно определение на периода и териториите на Черноморското крайбрежие, в които се забранява извършването на строителни и монтажни работи. Предлагам да гласуваме по първа точка. Давам думата на вносителя по първа точка. Гласувайте дневния ред. Да, гласуваме дневния ред и точка 4 други. Предлагам да гласуваме дневния ред. Да, всички са за. По първа точка давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Дойчев, уважаеми господин Трендаков, със заповед на министъра на регионалното развитие е разрешено на Министерството на отбраната да изработи проект за подробен устройствен план, парцеларен план, с цел изграждането на обекта, който зачетохте, оптична кабелна линия, която преминава извън урбанизираната територия на две области на територията на няколко общини. Разработеният проект от дружеството, значи Министерството на отбраната, са си избрали изпълнителя, проектанта да го наречем, е внесъл проекта, който е в община Бяла, който е разгледан на Общински експертен съвет по устройство на територията. Със свое решение Общинския експертен съвет е изразил своето съгласувателно мнение. Също така и кмета на общината е дал предварително съгласие за преминаването през тези мери и пасища общинска собственост. След като са внесени документите в Министерството на регионалното развитие, министър на регионалното развитие връща няколко забележки и това са, че трябва да се представи решение на Общински съвет за съгласуване на проекта и за предоставяне на предварителното съгласие, както казахте, по закона за собствеността и ползването на земеделските земи, в което решение, освен предварително съгласие, трябва да се упомене и срок. Затова и предмета на решението е, че Общински съвет съгласува изработения проект за парцеларен план за изграждане на обект оптична кабелна линия и втората точка дава своето предварително съгласие за учредяване на ограничени вещни права върху тези мери и пасища за срок от 5 години. Това е. Въпроси някакви? Предлагам да гласуваме. Който е за. Всички сме за. Втора точка. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа общински съветници, всяка година служител, който се занимава с програмата за овладяване на популацията на безстопанствените кучета и котки, дава до кмета на общината и Общински съвет актуализира за годината самата програма. Ние имаме разработена такава програма, която обхваща периода 2023-2025 година. Това са изисквания по закон. Работим, имаме сключен договор с ветеринарна клиника, която извършва дейности по залавяне, кастрация, вакцинация и съответно, за съжаление, в съответствие с националната програма за овладяване на популацията на безстопанствените кучета, връщане на мястото на обитаване. Просто такива са изискванията. Ако има желаящи за осиновяване, разбира се, правят го, нали, това е най-добрият вариант. Значи през миналата година са извършени доста акции, 90 животни са заловени, като 31 от тях са кучета, останалите са котки. За Бяла по-голям проблем са котките, за селата с кучетата има проблеми и тук има и представители на селата, хората знаят. Трудна работа, но стараем се каквото можем да правим като община. Съответно сме обхванали и котките, като искам да подчертая, че много малко общини го правят това с котките. Повечето са с кучетата. Нямаме приют. Сега последните изменения в Закона за ветеринарно-медицинската дейност бяха свързани с това, че приюти може да се изграждат на регионален принцип, т.е. няколко общини, нали, да се комбинират, защото е свързано с много средства. Казва, че издръжката отговаря на издръжката на една детска градина.
труден въпрос за цялата страна. Опитваме се, гледаме да намалим популацията и това е, което мога да кажа. Регистрация на кучета, дали? Регистрацията, тя е на домашните кучета. По принцип, много слабо върви това. Всеки гражданин, който има куче, трябва да направи на 2 етапа регистрация – ветеринарно-медицинска и административна. Като административната е свързана с плащане на годишна такса, която е 12 лева, но и дори кастрираните кучета са освободени от тази такса по закон. Гражданите, за съжаление, не проявяват такава инициатива, което големият проблем от кучетата, които се появяват и изобщо безстопанствените животни, които увеличават популацията, е недобросъвестното отглеждане на домашни такива. Значи, вземаш едно куче, ражда, хвърляш ги на пътя и ето така. И това, че сме на главни пътища, селата, тук, на Джулинския проход, Джулино, Горица, голям проблем. Изоставени животни е там буквално страшна работа. И тук и за Бяла също. Аз само искам да споделя нещо. Постоянно на обстоятелства съм се занимавал и с това. Голям проблем за Бяла, пък и за селата е, че се пускат кучета от други населени места. Наистина е голям проблем. Общо взето кучета се наблюдават, знае са какви са тук детска местните обитатели и в един момент гледаш няколко големи, те няма как да са пораснали за един ден от малки да станали такива големи, които са чужди. И това личи един път визуално и втори път по поведението им. Знаете, това е голям проблем. От прихождащи кучета, да, и те не идват сами, се пускат от външни за общината граждани. Просто гледат да се отърват. Да не говорим, че в някои случаи имаме основания да мислим, че се прави така организирано. Но това е положението. Относно приюта, за който аз я спомена, нали, стана дума, приют абсурд да си позволим. Не разполагаме с такива средства, ние не сме само най-големите общини си позволяват, да кажем София, Варна, Бургас. Това са много скъпи начинания. Изискванията по отношение на отглеждането на животните, лечението, поддръжка, така. Всяка година се увеличават по европейски стандарти, по не знам си какви стандарти. Абсурдно е да мислим даже, че можем да организираме приют с съответните там съоръжения и персонал. Дай. Други въпроси? Предлагам да гласуваме втора точка. Който е за, моля да гласува. Всички сме за. Трета точка от дневния ред. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа общински съветници, съгласно член 15 алинея 1 от Закона за устройство на Черноморското крайбрежие, строително-монтажните дейности в националните курорти по Черноморското крайбрежие се забраняват за периода от 15 май до 1 октомври. За териториите по Черноморското крайбрежие, които не са курорти, но не са от национално значение, в следващата линия от закона законодателят е предвидил Общинския съвет да определи друг период, нали, срок до 1 март. Ако в срока до 1 март няма решение на Общински съвет за какъв период се забраняват дейности в курортни територии, които не са национални курорти, се прилага общата забрана, която е за националните. Затова предлагаме на вашето внимание в срока до 1 март да приемете решение, с което да се забрани от 15 юни, срока, нали, да се забрани строително от 1 юни до 15 септември. Да не влезе в сила от май месец и да е до 1 октомври, като в забраната не влизат приоритетните обекти, които господин Кметов запозна, нали, и най-вече този, който е от първостепенно значение, нали, изграждането, разширението на пристанището. Логично е, понеже май месец тук все още няма туризъм. Логично е
да могат да се... Да, така е. Знаете, че по-късно започва при нас сезона, няма смисъл да се ограничава с законовия срок. Въпроси някакви по трета точка. Предлагам да гласуваме трета точка. Който е за? Всички сме за. Четвърта точка, други. Ако някой има някакви предложения. Няма предложения. Закривам заседанието на постоянната комисия по КСО. Откривам сесията. Имаме кворум, всички общински съветници присъстват. Ще ви зачита дневния ред. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 15 относно отчет за извършените разходи за командировки. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 16 относно приемане на бюджета на община Бяла за 2024 година. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 17 относно съгласуване на оптична кабелна линия. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 19 относно отчет за изпълнение на програмата за овладяване на популацията на стопанствени кучета, територията на община Бяла. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 21 относно определен период и териториите в Черноморско побережие, които са забранява извършване на строителни и монтажни работи. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 22 относно годишния отчет на дейността на местната комисия за борба с противообществените прояви. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 23 относно кандидатстване с проектно предложение на Европейски фестивал на плажните спортове Бяла по програма Еразъм Плюс. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер, тук е поправено, на 24 относно отпускане на кратни финансови помощи. 9 точка други, както ви съобщих в началото, ще предложа там да бъдат разгледани с входящ номер 26, назначаване на общинска експертна комисия по спорта, където ни трябва да определим 3 члена, и с входящ номер, както го имаме и 30, приемане на декларация в подкрепа на рибарската общност срещу законопроект за енергията от възобновяеми източници в морските пространства. И съответно 10-та точка, изказване, питания, становища и предложения на граждани. Това е предложения дневен ред. Който е съгласен, моля да гласува. Въздържали се няма, против няма. Аз искам процедура да се прочита декларацията. Добре, прочети я, заповядай. Да. Декларация от Възраждане Бяла. Преди няколко дни беше приет поредния лобистки закон за възобновяеми енергийни източници във водите на Черно море. Законопроект, който обслужва кръгови около коалицията ГЕРБ, ППДБ, ДПС, олигарси и компании, които вероятно финансират тяхното политическо съществуване, но по никакъв начин не защитават интересите на хората и интересите на държавата в сектори като рибарство и туризъм. Законопроектът, разбира се, по вече установена традиция, беше приет без обществено обсъждане, без да бъдат поканени заинтересованите страни, без да бъдат питани кметови общински съветници на общините по Черноморско крайбрежие и без особено медийно отразяване. Възмущението и призивите на засегнати съсловия чухме само ние от Възраждане. Въпросният законопроект в морските пространства е опасен за българската енергийна система, за българския туризъм и биоразнообразието. Опасен е за здравето на хората, за морските обитатели и за птиците.
Законопроект, който е един парад на лицемерието и лобизма в полза на корпоративни интереси. Лобизъм е, защото всичко това се прави само за да се угоди на шепа инвеститори, решили да построят 3 гигавата вятърен парк, за който не е само, че няма да платят нито стотинка на държавата за това, че използват акваторията, но и държавата ще изкупува произведена електрическа енергия и ще плаща за нея по фиксирана преференциална цена. Изграждането на ВИ централи в крайбрежни зони е изключително скъпо начинание. Никой инвеститор не е достатъчно луд, за да предпочете този вариант пред изграждане на същата централа на сушата, която ще носи същите доходи на годишна база, освен ако инвестицията и печалбите му са не гарантирани от държавата още в самото начало. Парад на лицемерието, защото същите лобисти гласуваха български домакинства да излязат на свободния пазар, където ще купуват електрическа енергия. Същите лобисти взеха съзнателно решение тецовете ни да бъдат оставени да фалират, защото цената на електроенергията им трябва да се определя само на пазарен принцип. Същите лобисти обясняваха, че всичко трябва да се определя на пазарен принцип, да няма участници, които са регулаторно защитени или облагодетелствани и ни спрямо други или за сметка на други. Говорят едно, правят точно обратно, когато става дума за пари, които ще влизат в тяхните джобови. Най-тежко засегнат и на практика закрит ще бъде целият отрасъл рибарство. В Бяла има официално регистрирани около 200 рибарски лодки, в това число и за промишлен риболов. Рибарството е дългогодишен и традиционен поминък в община Бяла, където повечето хора са заети в риболов и семейен туризъм. Това е история, поминък, бит и култура, които ще бъдат заличени за сметка на нечии лични интереси. Пряко заети в сектора са около 300 местни жители, а не пряко заети са над 1000, в това число семейства на рибари, рибни магазини, ресторанти и заведения. В публикуван през 2023 година специален доклад на Европейската сметна палата се предупреждава, че растежът от енергията от възобновяеми източни в морето е ключов за екологичния преход на Европейския съюз, но може да навреди на морската среда. Посочва се, че Европейската комисия не е оценила потенциалното отражение върху околната среда, в това число изместването на някои биологични видове и промените в структурата на популациите, наличието на храна или миграционни модели наред с други последици. В доклада аудиторите изразяват опасение, че растежа на енергията от възобновяеми източници в морето в Европа може да навреди на морската среда и на екосистемите както под, така и над морското равнище. Посочват се, че производството на енергия от възобновяеми източници в морето рядко е съвместима с други дейности. Нагла лъжа от страната на вносителите на законопроекта е, че вятърните централи ще бъдат разположени достатъчно навътре в морето, на повече от 40-50 км от брега. Оказва се, че инвестиционни проекти вече са обмислени и изготвени, а текстовете на законопроекта са изцяло съобразени с тях и такова изискване услужливо липсва. Проекти за изграждане ясно показват, че ветрогенераторите ще бъдат инсталирани в непосредствена близост до бреговата ивица. Този факт е потвърден от презентация на вятърните паркове, представена от страна на инвеститорите, на която са отбелязали потенциалните територии, които ще бъдат застроени. На вашето внимание е част от тази презентация, от която ясно се вижда, че третата означена потенциална територия за разполагане на перки в морето е в района между Бяла, Обзор и Нос Емине. Обърнете внимание, че като дълбочина на водата е предложено между 15 и 35 метра, което предполага разполагането на вятърни генератори в непосредствена близост до брега на морето. Разположени по този начин при височина на ветрогенераторите 150-200 метра, те ще се виждат по цялото крайбрежие, чак до нос Калиакра. Това ще повлияе изключително негативно и на сектор туризъм, в който през лято са заети почти всички местни жители на община Бяла. На национално ниво ни управляват хора в безпринципна коалиция, готови да унищожат всичко в страната ни. Земеделска земя, природа, биоразнообразие, цели отрасли с традиции в нашата страна, които десетилетия наред изхранват милиони български семейства. Отрасли като въгледобив, риболовство, черноморски туризъм, земеделие и селско стопанство. Готови са да унищожат всичко това само единствено за лична облага в името на външни за страната ни корпоративни интереси. Много моля, правя забележка да пазите тишина. Към вас, господин Карабинов, забележка ви прави. Продължавайте. И го правят последователно. Правите отново забележка, следващия път ще премина към друга мярка.
Продължавай. Правят го последователно, агресивно и методично, а за българския народ остава само разрухата. Това са хората, които не зачитат българските граждани и техни интереси. Уважаеми съграждани, ние от Възраждане всеки ден се борим с беззаконието и неправдата, съсипващи нашата държава, и ще продължаваме да даваме всичко от себе си в тази борба, уверени, че заедно с вас ще сложим край на това корупционно управление в името на нашето бъдеще и нашите деца. Ще продължаваме да разкриваме истината такава каквато е, вярвайки, че всички заедно можем да отстояваме активна позиция и нетърпимост към предателство и кражбите, да защитаваме бита и традициите си, определящи ни като народ. Призовавам кмета на община Бяла и Общинския съвет Бяла да излезем с декларация, в която твърдо се противопоставяме на приемането на този лобистки закон и да искаме неговото оттегляне, за да не се приеме на второ четене в Народното събрание. Да живее България! Благодарим. Както казах, в точка други имаме писмо, с което се превъзова за наша подкрепа. Мисля, че ще направим всичко необходимо. Добре. Минаваме по дневния ред. Казахме, първа точка, предложение от кмета на община Бяла, сходящ номер 15, относно отчет за извършените разходи за командировки. Тук някакви въпроси и допълнително имате ли? Ако няма, който е за, моля да гласува. Въздържали се, против, няма. Точка 2. Предложение от кмета на община Бяла, сходящ номер 16, относно приемане на бюджета на община Бяла за 2024 година. Някакви въпроси, допълнителни разяснения? Няма. Преминаваме към гласуване. Който е за приемане на бюджета, моля да гласува. 1, 2, 8. Доктор, вас не видях как гласува. Не гласувахте ли? Добре, извинявайте. Въздържали се? 1. Против? 3. Имаше 7 за 7, да. Извинявайте, 7. Да. Така. Трета точка. Предложение от кмета на община Бяла, сходящ номер 17, относно съгласуване на оптична кабелна линия. Тук някакви въпроси или нещо допълнително разясняване? Няма. Който е за, моля да гласува. Въздържали се, против, няма. Точка 4. Предложение от кмета на община Бяла, сходящ номер 19, относно отчет за изпълнение на програмата за овладяване на популацията. Тук въпроси допълнително. Ако няма, който е за приемане на програмата, моля да гласува. Въздържали се, няма. Против, няма. Точка 5. Предложение от кмета на община Бяла, сходящ номер 21, относно определяне на периода и териториите по Черноморско крайбрежие, в които се забранява извършването на строителни и монтажни работи. Имате думата за нещо допълнително. Желаете? Няма. Който е за, моля да гласува. Въздържали се, против, няма. Точка 6. Предложение от кмета на община Бяла относно годишен отчет за дейността на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни за 23-та година. Въпроси, допълнителна информация? Който е за, моля да гласува. Въздържали се, няма. Против, няма. Предложение от кмета на община Бяла, сходящ номер 23, относно кандидатстване с проектно предложение
Европейски фестивал на плажите спортове Бяла по програма Еразъм Плюс към Европейска агенция за образование и култура. Тук някакви допълнителни въпроси, нещо, ако има да питате. Да, заповядай. Само да питам госпожа Келисакиева, кой ще е водещия партньор в проекта и мисля, че не стана много ясно сумата, която споменахте. Общо за всичките 10 участника ли ще бъде или за всеки от участниците по такава сума? Микрофона зависи. Водещ партньор по проекта ще бъде Община Бяла. Както казах, проекта ще се изпълнява с подкрепата на Министерство на младежта и спорта. И тази сума, която е до 450 хиляди, тя не е казана, че ще бъде точно тази. Това е тавана. Това е тавана. 450 хиляди е тавана и това е сумата за всички партньори по проекта. Колко са партньори? 11. 11. Да. С 11 са с Министерството на младежта и спорта. И Община Бяла е един от партньорите и всъщност е водещия партньор, който един от 11-те. Един от 11-те, който ще е водещ партньор и ще отговаря за реализацията на проекта. И фестивала ще се случи тук на територията на Община Бяла. Като участниците от тези 11 държави, включително България, само тези, които ще участват в спортния фестивал, са минимум 140, които ние се надяваме, че с тях ще се привлекат още минимум толкова. Добре, дано успеете да го реализирате и ползи ще имат всички жители на поне на град Бяла. Ползите ще са основно за туризма. За туризма, за търговията и общо взето за цялото население. Така. Други по тази точка? Ако няма, който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Предложение от кмета на Община Бяла, сходящ номер 24, относно отпускане на откраднати финансови помощи. Има ли някой нещо да каже? Ако няма, гласуваме. Който е за, моля да гласува. Въздържали се няма, против няма. Сходящ номер 26 в точка други относно определяне на 3 общински съветника в Общинската експертна комисия по спорт. Имате думата за предложение. Заповядайте. Предлагам господин Блажевски. Така, имам предложение. Аз също имам предложение, предлагам госпожа Кристина Койчева. Добре. 3 трябва да са и аз предлагам Настя. Други? Има ли? Може да бъдат, да предложим 4, от които да определим 3, няма проблем. Има ли други? Ако няма, гласуваме и амблок, както се казва, всички заедно. Който е за посочените общински съветници да станат членове на експертна комисия по спорта, моля да гласува. Въздържали се няма, против няма. Минаваме към декларацията в подкрепа на рибарската общност. Госпожа Трецкова прочете. Това ваша декларация ли е или на централата ви? На централата ви? Да. На централата на партията Възраждане. Точно. Да го уточним, защото пише декларация на Възраждане Бяла, но няма значение. Важен е текста, не формата. Има тук, гледам, Павел.
Аз мога, ако имате някакъв въпрос, да ми зададете. Нямате да задаваме въпроси, кажи какво... Да се изкажа. Предполагам, че си във връзка точно с този въпрос, кажи. Нас ще засегне пряко изграждането на тези ветропаркове. Първо навлизат точно в нашите риболовни полета. 20% от цялото Черноморе бъде ограничено за нас. Нека да го изслушате. Извинявай. Мигриращите риби абсолютно смяна на посоката. Това е казано във всички останали държави. Медийно не се изразява нищо от другите държави, но най-вече северните имат най-много изградени такива паркове. Рибарите протестират ежедневно и ежегодно. Залъгват се с финансова подкрепа на ръка и така продължава дейността на тези ветропаркове. Доказано е, че плюсовите са по-малко от минусите. Нас специално ме интересува точно това решение, как се взима в Народно събрание без нашето виждане за нещата и търсим подкрепата на всички черноморски общини, не само като нашия бранш, туризма и всички останали свързани с Черноморието са против. Но главно нашия бранш ще бъде убит с тези ветропаркове. Всичко, което може да се каже от наша страна е негативно за тези паркове. Няма нищо хубаво от тях. Цената на тока ще се дигне, няма това нещо, което се обещава за по-нисък ток. Просто изпълняваме една точка на Европейския съюз, която много от държавите консервуваме и изпълняваме. Да. Мога ли аз да взема отношение? Ами, вземи. Точка други. Не, по темата. Да. Понеже това нещо се дискутираше, не знам този микрофон работи. Ама той не е свързан с някакви усилватели. Добре. Мисълта ми е следната, че в Европа, конкретно говоря за Испания, си даваха сметка, че там, където се монтират тези ветропаркове, под тях не бере нищо. Дори червиите изчезват. Също ще стане и с рибата. Доказано е. Те даже хората почват някъде и да ги разрушават. Защото ефектът е много отрицателен. Флората и фауната под тях просто изчезват, умират. Така, и аз си позволя да кажа нещо. Първо, аз се въздържа от такива експертни оценки, защото съм далеч от такава експертиза, колко е вредно, кое унищожава и така нататък. Със сигурност има и негативни проявления тези ветрогенератори. Винаги, когато има някаква интервенция, тя има и съответен и страничен негативен ефект. Аз само искам да кажа, че нас никой не е питал, което не е добре. Тези проекти трябва да са, като има такива намерения, първо трябва да има една информация пълномащабна, насочена към всички заинтересовани, най-вече към хората, които живеят в тези или около тези територии, да бъде обяснено какво ще се прави, с каква цел се прави и съответно ако има щети, какви ще бъдат щетите и какви ще бъдат ползите. Това не е направено. Аз съмнявам, че изобщо са правени и някакви така експертни, пълноценни и пълномащабни проучвания на зоните, в които ще бъдат евентуално изградени тези ветрогенератори, защото от това, което съм чул от радио и гледал по телевизия и което съм прочел тук и там,
минимум една година трябва да се извършват наблюдения във всеки един ден от годината. Относно какви ще бъдат, да кажем, ползите. За вредите там трябва да се произнесат експерти, съответно еколози, биолози, зоолози, ако щете всякакви. Такова нещо не е направено и то е най-обезпокояващото. И от тук нататък всеки може да говори вече всичко и ще бъде прав, защото няма с какво да бъде оборен. И аз читам, че Общинския съвет град Бяла трябва да приеме една принципна позиция, че ние няма как да подкрепим този законопроект. Напротив, обявяваме се категорично против приемането му с оглед защита на дейността на местните рибари, защита на околната среда, защита на туристическия бизнес и може би за още няколко неща, върху които това начинание може да се отрази негативно. Знаете, днес постъпи, за да се изготви една декларация, трябва да е поработено преди това поне от няколко общински съветника и тя да се гласува. И затова ви предлагам, ако се приеме, разбира се, още утре да напишем необходимия текст, който да бъде издържан, нали, във вид на декларация, за да не почнем сега тук да я съчиняваме. Едва ли ще стигнем. И всеки общински съветник утре други ден да я прочете, да се подпише и да я предвижим. Съгласни ли сте? Да. Който е за, моля да гласува. Тъй, че принципно приемаме декларация в това, за което сте направили искането. Така, преминаваме към точка 10. Изказвания, питания, становища и предложения на граждани. Гражданите имат думата. Заповядайте, господин Карабинов. Искам да взема отношение точно по това, което тук прочетахте. Последното, което казахте, това е предложение. На една от предходните сесии ние бяхме информирани точно от вас, че ние не можем да правим предложения. И аз моля сега вие да направите разяснение за какви предложения става въпрос, кое ни е разрешено. Какви предложения можем да правим, за да можем да сме изрядни. Това ми е първият въпрос. Втория въпрос. Виждам, че ви тенденциозно правите забележки, да ни мърдаме, да ни говорим, да не си казваме нищо и особено на мен. Значи, ние тук коментирахме граждани. От време на време има моменти, в които искаме да ръкопляскаме. Как стои въпроса с това? Ще може ли да ръкопляскаме или в този форум общинска сесия това не е разрешено? Това не са въпросите. Благодаря. Така, в правилника, действащия правилник на Общинския съвет е записано, че не трябва да се пречи по никакъв начин, не е правилника пред мен да ви го дочета дословно, работа на Общинския съвет. Не може, когато общински съветник се изказва, някой отзад да коментира, да шуми или по друг начин да пречи. Та, точно за това ви направих две предупреждения за бележки. По отношение на
предложения от името на граждани, винаги могат да се направят, могат да се входират в деловодството на общината по всяко време в рамките на работния ден, по всякакви теми. Аз се извинявам, искам само да уточня. Става въпрос за предложение за момента, защото в точката е включено предложение. Не говорим за входиране и други такива. Може да направите предложения, които ще бъдат записани, но съгласете се, че ние тук не можем да разглеждаме всяко едно предложение на всяка една тема. Просто няма как да бъдем изрядни и компетентни. Много ви моля, за това става въпрос. Но можем да правим предложения. Ами правете, разбира се. Но най-добре е да ги направите писменно, обмислено, и да ги внесете и да може да се поработи към тях. Сега тук всеки може да дойде да прави предложение, най-малкото заради едно ефирно време, дето се вика, да се покаже по телевизията. И почва да се злоупотребява май с това. Значи можем да правим предложение. Колко пъти да казвам? Наистина, на първата, втората сесия казахте, че не може да прави предложение. Ти Данчо. Абе, има си... Абе, как да не може да пиши, изказване, питане, становище. Ти ми казва, че не мога. Ти можеш да станеш да направиш. Но той не може да ми направи, да ми излезе и да ми каже, искам да вземете еди какво с решение. Разбира се, че не може. Такова предложение не се приема. Има си дневен ред. По него се кара. Разбрахте ли ма сега? Не е много. Не е много. Защото аз не мога да разбера крайна сметка. Мога ли да направя предложение устно тук? Можеш да направиш, но няма да ти го разгледаме и да го вкараме в дневния ред. Аз не искам никой да го разглежда. Ай прави го. Добре, ставам да направя едно предложение, което е направено от мен преди 1-2 сесии. Може и да са 3. Аз съм вече 70 години и много не помня. Значи предложението ми беше аптеката, която е в здравната служба, да бъде дадена на търг и да функционира с цел да има по-евтини лекарства за хората от Бяла, защото вчера пазарих от Варна лекарства, или оня ден беше, значи около 20% е цената тук по-висока. Никой не говори за тази аптека, говорим за други много важни неща. Това ми е предложението. Не държа да бъде разгледано. Аз ще го предлагам на всяка една от следващите сесии. Докато някой реши нещо да направи. Благодаря ви. Имаше предложение да се учреди общинско дружество, което да развие аптечната дейност. То не беше прието. Мисля, че най-добре така ще да бъде защитен интерес на хората на град Бяла в тая посока, в която вие говорите по отношение на цените. Имаме аптека в Бяла, която развива дейност. Имаме помещения частни в Бяла, които са били аптеки или които са подходящи за аптеки, към които не знам да има някакъв интерес от друг, който иска да развива такава дейност в Бяла. Ние имаме помещение, което не е аптека, било е аптека, но сега е помещение, което никой не е проявил интерес да го вземе под наем. Ако трябва, може да се разгледа такова предложение. Добре, да обявим. Въпрос е, че... Кой ще се яви? Да пробваме, да видим се яви или няма ли се яви. Я се яви, Ани. Да, я се яви, Ани се яви. Може да е конкретно за аптека. За аптека говорим сега, нали? Не говорим за нищо. Още повече, че има удобно помещение, което преди това си беше аптека, на много хубаво така комуникативно място, възлово кластовище, детска на квише, стои си даже надпис аптека има, ама никой не е проявил, не знам да е проявил такъв интерес и никой не е открил в крайна сметка аптека. В интерес на истината това е най-то.
Ама не е за аптека, не знам за какво. Собственика на аптека плаща наем, за да не може друг да го вземе. Не знам. Що бе, работеше лятото и тя, бе? Да, но същия собственик, който държи аптеката. Добре. Може да се помисли, не знам. Нали идеята е за да поканем господин Марешки. Ама ли да вземе изрично, точно той ще вземе и тази. И това правилен търг не е сигурно. Той Арпата ще да вземе трактор. Ама го взе Карабинов. Анчо, помниш ли? Имаше търг, който беше и други... Не мога да знам офертите в пликовете, нали? Моля? Отварят се на момента. Сега много моля, все пак трябва да има някаква мяра. Това, че даваме и според мен е редно да даваме възможност на граждани да се изказват, да правят питания и предложения, не трябва да им дава повод да злоупотребяват. Много моля, господин Савов, имате един въпрос. И още имам. Няма съмнение за това. Ще бъдем търпеливи, ще ви изслушаме, ще ви чакаме. Обаче аз тук нещо съм в недоумение. Не знам. Развивайте си това, което ми дадахте. Господин Трудатов, мога да се извинявам само за една секунда. Има думата господин Савов. Ама аз не получих отговор за ръкопляскане. Седни. Ще ръкопляскаме по-късно. Много те моля, седни. Не, значи не е сериозно. Заповядай. Появи се публикация Варна Инфо.бг, която казва, че 41 плажа по Черноморието са с голям процент частна собственост. Там съм ви посочил точно и съм направил копия. Има питаш, кои плажови са частна собственост? 12, колко процента частна собственост. Камчийски пясъци 90%, Шкорполовци 41% частна собственост. Въпросът ми е, вие запознати ли сте с нещо от това, знаете ли нещо? Въпросът ви е към мен, тъй ли? Да. Към мен лично? Да. Добре. Аз ще ви кажа... Добре. Кмета може да знае. Общински съветници, знаете ли нещо по въпроса? Кой е въпрос? Въпросът на господин Савов. За частната собственост върху плажовите държавна собственост. Частна собственост като закупени или като дадени? Сега, господин Савов, аз това, което мога да ви кажа и повече нищо няма да ви кажа, защото ние Общинския съвет нямаме отношение първо към плажовите, по проста причина, че плажовите са изключителна държавна собственост и не са и те си имат принципал и това е държавата, а не Общинския съвет или общината. Така че до тук е ясно. Обърнете се към принципала. Да, значи, не сме компетентният орган, ние да ви отговорим. По този начин Карадире продължава да е нищо. Нямаме компетенция по въпроса и ако вземем на всяка публикация, каквато и да е тя, да се занимаваме с нея, ще изпаднем в ще се обърнем където трябва. колапс, пък ни молба имам към председателите на комисии да прочитат абзаца за заседанията на комисиите към Общинския съвет, където е казано в закона за местната администрация, че трябва да се предоставя думата на гражданите за предложения и изказвания по време на заседания на комисиите. Аз лично имах предложения и към трите комисии, но сега ми се дава думата, когато вече всичко е свършило. Това е, смятам, че трябва някой да го регулира това нещо, за да може да сме полезни, а не само да се показваме тук, че можем да се изказваме. Може да се предложи и за читалище мога да предложа къде да направят Попович, и за поликлиника къде да направят Гюлено. Обаче не ни се дава възможност това да го предложим в комисия и комисията да го обсъди и да го предложи на сесия. Аз смятам, че това е реда и е законно. Пак ви казвам, като имате такива креативни предложения, така, напишете си ги, входирайте си ги и ще ги разгледаме.
е вече въпрос на... Тук ви казах, че нещо медийни изяви, окей, ама не е това идеята. Така. Другото, което е, ние отзад гражданите не чуваме какво се изказват общинските съветници и за какво става дума. Аз предния път поставих на шега въпроса за озвучаване на залата, ама сега вече го поставям сериозно. Значи, качеството на записа зависи от озвучаването на залата, според мен. Така не е молбата сега, ако искате го правите, ако искате не дейте. Ще го имаме предвид, свързано е с съответната техника, ще видим. Но основната причина е, че не е озвучена залата. И аз забравих да се извиня на председател на Общинския съвет, реагирах на изказването на Настя. Извинявам се, Анастасия Трецкова, нали? Което започна да чете. Исках да разбера това политическа декларация ли е, изказване на общински съветник ли е, какво е, то не се чува, не се разбира. Зато и говорим за озвучаване на зала. Няма нищо лошо. Следващия път ще има политическа декларация от Общинския съвет на БСП Бяла. Да знаете. Трябва да има, да. Политически изяви на Общински съвет. Политически изяви, щом има и ние ще правим политически изяви. Добре, други има ли? Аз искам нещо да кажа. Понеже по-рано, има ли смисъл да ставам прав? Грамогласен съм, чувам ли се, няма смисъл. Понеже се коментираше малко по-рано за домашните любимци, че гражданите не били добросъвестни, не искали да ги регистрират. Аз ще ви споделя моя опит. Имам 2 лаещи мишки в къщи от доста време, вакцинирани са и са кастрирани и съм идвал в общината, не аз, съпругата ми, да ги регистрирам и да си платим данък. Вместо да ни вземат парите, казаха, че трябва да обикаляме по комшиите, да ни пишат някакво писмо, че нещо не било наред. В смисъл, че нямали претенции. Вместо да ни вземат парите, не виждам каква е логика. Ти си освободенска, Елена, че щом се... Добре, заповядай да отговориш. Дай. Разбира се, съдебна порода може да ви звучи малко несериозно, но в наредбата е записано, че на един адрес може да бъде регистрирано само един домашен любимец, едно куче. Защото са 2, заради това се иска съгласието на съседите. Те са като мишки. Разбирате просто. Наредбата си наредба. Но те като са кастрирани, вие сте освободени от годишна такса. Само изпълнявате процедурата. Аз бях съгласен да си плати данъка, примерно там. Значи са дали експертно мнение как да ни въглобят. Това мога ви кажа с 2 думи, да го спазите. След като го спазите, щяха да ви вземат парите. Може да направите, има много, дето имат повече от едно куче. Има много големи и дигат и шум. Но вие официално и не сме в казуса. Да, аз официално дойдох, но ме отпратиха. Няма какво повече да кажа. Добре. Компетентен отговор, служител. Това е. Към кой да подам сигнал за една огромна дупка, през която минава половин бяла, да се вземат някакви мерки да се запълни? Може да дадете писменно, ако сте решили. Не, казвам ви, споделям го. Става въпрос за пътя към стадиона. От кога е тая дупка? От днеска или от на вчера? На оперативка в понеделник е разгледан въпроса и е взето отношение. Не съм бил на вашите оперативки. Господин Петър може да ви отговори. Идеята е там до здрав. Не, аз да питам, от днеска ли е тази дупка или от вчера? От кога е? От както ходя на стадион от 2 седмици, минавам през нея и всеки ден става все по-голяма. Значи преди 2 седмици можехте да си подадете сигнала, без да чакате да минат тези 2 седмици, да стане някой била и сега точно на сесията да го направите. Сигнал се подава къде? В общината. В общината, в деловодството и се разглежда, доколкото знам, по най-бързия начин. Добре, благодаря. Да. Ще го знам за следващия път. Други, заповядайте. Целта на нашето посещение, дамското, искам да ви обясня и да искам да вземете някакво отношение. Ще бъда много кратко. До момента към поддръжката на чистотата в село Попович има назначени 3 жени, макар че се говори за по-голяма бройка. От тези 3,
последните години реално работят две. Едната беше Зина, другата е Юлиана. Третата, която е назначена, Давидова, се изживява като недосегаема, парадира с близки отношения с управата на общината, твърди, че никой не може да й държи сметка дали ще ходи на работа или не. Същата Давидова е отсъствала последните 2-3 месеца, като е обществена тайна, че е била в Германия. Връщам се към темата. Ние сме тук, за да защитим Юлиана, за която е взето решение да бъде преместена на работа в Бяла. Яна е самотна майка, с малко дете, изпълнява съвестно задълженията си и ние искаме тя да бъде оставена в Попович. Като настояваме да си вземете Давидова в Бяла, тъй като до момента тя не допринася с нищо положително в селото, а създава излишно напрежение. Не на последно място бих искала да ви кажа, че имате камери на кметството. Крайно време е да почнете да ги използвате по предназначение и да контролирате кой, кога и по колко време е на работното си място. Благодаря. Въпрос или? Какво е това? Декларация ли? Искаме съдействие от ваша страна тая майка да остане на работа в Попович. Аз мисля, че не сме работодател. Ако е първо за първи път чувам това нещо, за което казвате. Да, тя е идвала поне 10. Аз съм Юлиана, работя по Попович. Мъжка работа правя, женска работа. Добре, дръж ми. Мъжка работа правя, женска работа. Оми аша правя, и съм реката ваня и вани. Всяка седмица Аньона има бабата съм аз. О аша не е проблем, всяка сутрин съм долу. 8 без 20 съм долу. 20 минути имам да си пия кафето да изпуша цигара. Ключовете са при мен. Направиха забрана да вляза вътре. Взея си ключове и излизам етър, опарам си, вземам си метлата. Ич и няма. Ама ич, мета има, ако ми кажи това лафа, ще мине момера. Но за ретата меташка, ич е няма. Ама аз не съм да имам бяла, аз имам малко дете, бабата е болна, бащата е уняма. Искам да остана на село, да си гледам детето, да работя. Но нищо не искам. Чакай малко сега. Теб кой те служи на работа там? И? Кой ти каза, че ще си ходиш? Оси Наско Раев. Оня ден. Аз съм Раев. Добре. Колко пъти си звала? Много пъти съм била. Кога не съм свършила работа? Човекът он ми казал понеделник на Ама работа. да, той като преди малко една жена пазара ми каза. Всичкото, което и жената преди малко го прочете. Абе, трябва да се каже на сесията, тук да е цялата работа. Моля. Значи, може да дойдеш при мен и взима на работа, ще правя всичко, а пък не мога да ми кажеш, че имам проблем, то с матормози, он е матормози. Добре, много моля, да не се разводняваме. Други има ли? Други граждани има ли да кажат нещо, да се изкажат? Че тази въпросната Милена или каква е, че не е ходила на работа. Ама кой го преценя това нещо, дали е ходила или не? В смисъл, тя е казала, че не ходи на работа. Пак една жена е казала, и тя заедно работят, и тя да каже дали идва на работа. Администрация. Какво имало? Клипче има пуснато. Клипче има. Добре. Други въпроси има ли? От граждани? Ние нямаме такова време. Закривам сесията. Аз имам един последен, извинявам се, един последен въпрос. Закрих сесията. Стига Ако толкова. има проблем с това видеозаснемане, ще се вземе ли вече отношение с този лицензиран? С видеозаснемането, както чухте, няма проблем. Има проблем с преноса, който не е в неговата компетентност.